Навсякъде във Вселената се взривяват звезди. Космически катастрофи. Но за учените те са портали към дълбокия космос. И показват епичната битка между две загадъчни и невидими сили. На едната дължим съществуването си. Другата иска да ни унищожи. Пред нас стои предизвикателство да разберем тези могъщи сили и да се научим да виждаме отвъд мрака. В червеевата дупка с Морган Фриман. Пространство, време, живот. Тайните на космоса през червеевата дупка. Отвъд мрака.